Today's Between Master and Disciples will be presented in Bulgarian, with subtitles in English, Arabic, Aulacese or Vietnamese, Chinese, Croatian, Czech Slovak, French, German, Hindi, Hungarian, Indonesian, Italian, Japanese, Korean, Persian, Portuguese, Russian, Spanish and Thai. Религиозното потекло на Всемирното бяло братство е основано от Петър Константинов Дънов от България, познат също като учителя Беинса Дъно през 1900 година. Учителят Дъно учи, че качествата на смирение, послушание, честност, добродетелност, интелигентност и благородство са най-важни в духовната практика. Той обяснява, че човек трябва да върви по пътя на любовта, мъдростта и истината. Всемирното бяло братство вярва, че Бог е във всичко. В камъните, в растенията, във водата, във въздуха, в животните, в светлината. Следвайки принципа на Ахимса или ненасилие, учителят Беинса Дъно практикува и проповядва вегетарианство, което значи хранене без животински продукти. Днес ви представяме свещеното учение на Всемирното бяло братство от извадки от лекция на учителя Беинса Дъно, озаглавена «За слава Божия», изнесена на 11 юли 1926 г. в България. Сега, при разглеждане на този въпрос, всеки от вас трябва да се постави в един кръг. Всеки от вас има един определен кръг, в който може да действа. Всяка мисъл има начертана своя периферия и извън тази периферия не може да се прояви. Например, бихте ли желали, като пеете, да ви слуша цяла България? Ще дойде време да ви слуша. Това ще бъде като по радио. За всяко нещо ще има специален инструмент. Ако ви слушат през въздуха, ще се чува такъв рев, такъв вик. Колко силен трябва да бъде този звук, че да се чува в цяла България? При сегашните условия, за да се предаде звукът на далечно място, трябва да се произвежда много силно, понеже като минава през въздуха, той се намалява. След години хората ще развият вътрешните си способности. Тъй като се говори или пее някъде, този звук ще се предава през етера на далечни разстояния и те ще го възприемат. Звукът ще минава през въздуха без никакви препятствия. Например, ако пеете във Варна, гласът ще може да се чува навсякъде. Та ще се занимавате с изучаването на топлинния етер, който има връзка с любовта. Ще се занимавате с изучаването на светлината или на светлинния етер, който има връзка с вярата и с мъдростта. Ще се занимавате с химическия етер или с волевите прояви на човешката душа, с водата. Старите алхимици са правили следните деления. Земята – това е животът. Водата – това са химическите процеси. Светлината – това е въздухът. И топлината – това е огънят. Човек трябва да владее тия елементи – земята, водата, въздуха, огъня, светлината и топлината. Човек трябва сам да си произвежда огън. Като е студено в сърцето ти, трябва да можеш сам да го стоплиш отвътре, а не да чакаш отвън да ти го стоплят. Ще кажете: Господ да направи това. Че Господ е, който действа отвътре. Той може да направи всичко сам, но иска да ни застави ние сами да си въздействаме. Той иска ние да обичаме. Така вие изучавате едно велико изкуство. Имате ли огън? Можете ли да го владеете?
ще можете да слезете и в ада. Човек, който не може да владее водата, човек, който не може да владее въздуха, човек, който не може да владее светлината и човек, който не може да владее топлината, той нищо не може да бъде. Това са все възможности по отношение на самия човек. Не използва ли тия възможности, той ще свърши толкова, колкото и рибата. Тя живее във водата, но не владее водата. Такъв човек ще свърши толкова, колкото и картицата. Тя живее в земята, но не владее земята. Какво са свършили птиците? Те живеят във въздуха, но не владеят въздуха. И досега нищо не са свършили. Те нямат никаква култура. В това отношение от вас се изисква проучване на тия сили, но има една опасност, че ако ви се разкрият някои тайни, вие не ще можете да ги използвате разумно. Та казвам, когато видите някой човек, няма да спирате върху неговите слабости, а се спирайте върху неговите добродетели. Вие казвате, аз те мислех за свой приятел, но ти имаш такава и такава слабост. Не, за да разберем един човек, ние трябва да се спрем върху неговите добродетели, защото лошите неща от добрия човек са само сянка в живота му. Само един високо добър човек може да има сенки в живота си. Само той може да прояви лошото. Казвам, у синца ви трябва да се създаде такъв благороден характер, душите ви да бъдат широко отворени, че който и да ви срещне да усети, че от вас диша живот, свежест. Във вас да съществува една вътрешна пълнота и доброта без всякакво усилие. Вие да се проявите естествено по един божествен начин. Вие трябва да бъдете добри по същество, без да искате да бъдете добри. И като искате някога да не бъдете добри, пак да сте добри. И като не искаш да направиш добро, пак да не можеш да не го направиш. Тия хора аз наричам добри. Сега главното за вас е да запазите нещо от тази екскурзия на Мусала. Какво ще ви остане от този ден? Един ден, като станете на 60-70 години, ще си спомните ли нещо от нея? Може да кажете, оставете ни сега, това не се отнася до нашите бели коси. Тогава де остава вашата вяра? Вие не само, че не трябва да остарявате, но всеки ден трябва да се подмладявате. Не само, че не трябва да умирате, но всеки ден трябва да оживявате. Постоянно трябва да живеете в радост. Пък като отидете на другия свят, и там ще отидете на Мусала, само че там ще видите Мусала в друга форма. Главното е, че ние правим тази екскурзия, понеже имаме известни задачи на Земята, които трябва да разрешим. Всяко изкачване на Мусала ни дава един импулс. Ние тук сме на най-горната позиция и никой не може да ни спре. Устремът ни е толкова голям, че от всякъде можем да вземем тази позиция. Ние сме на такава височина, дето черната ложа е безсилна. Тя нищо не може да ни направи. Навсякъде ще си пробием път. У всички ни, във всеки човек трябва да има устрем. Грешката в синца ви е тази, че нямате устрем. Идеал трябва да имате. Ако ти се спреш при най-малката мъчнотия, от тебе няма устрем. Щом имаш устрем, ти ще бъдеш като птиците. Ще минеш и ще заминеш. Щом имаш устрем, щом имаш идеал, никакъв дявол не може да те спре. Та високият идеал, стремеж към Бога, носи топлина. Ето виждате и тук, на Мусала, при тази височина, имаме 22 градуса температура. Какво показва физически 22 градуса топлина? Като съберем 2 плюс 2, получаваме числото 4, най-силното число на най-високото място. Огънят на тези енергии, на тия сили, действат в един квадрат. Каквото попадне там, всичко се разрушава. Значи тук имаме квадрата на живота. При температура 22 градуса, животът е в състояние да разруши всички препятствия, които могат да се срещнат на пътя.
И природата тук показва същото. Всичко е разрушено на мусала. Значи това число съответства на мусала. И в еврейски език има 22 букви. Съгласно Кабалата, евреите тълкуват всичката своя философия. И тъй, всички отделни единици живеят за общата единица. Общата единица, това е Бог, с когото ние сме свързани. И всички наши идеи се коригират с тази обща единица. Ние всякога мислим за Бога, само че не можем да го съзнаем. И няма защо да го съзнаваме. Но има една свещена идея у нас. Ние, като дойдем до известно място, всякога коригираме своите грешки, именно с тази идея. Той, което коригира нашите грешки, това е Бог. Той казва: не прави това нещо. И ти на драго сърце го приемаш. После ти казва: приеми това, и ти го приемаш. Няма човек в света, когото Господ да не коригира. Някой път плачеш, докато дойде Господ. Погледнете, хванете за ръка и ти се освободиш от всички мъчнотии на живота. Сега ние няма да говорим за вашите мъчнотии. Те са едно благо за вас. Вие ще си ги носите, то и да знаете. От мъчнотиите ви няма да ви освободим. Да ви освободим от мъчнотиите, това значи да ви направим най-голямото зло. Ние ви даваме знания, възможности за използване на тия мъчнотии за добро. В тия мъчнотии се крие всичкото ви богатство. Някой казва: да ще Господ да ми отнеме тази мъчнотия. Не казвай така, но кажи: Господи, дай ми знания да се справя в живота си с всички мъчнотии. Вие имате специални мъчнотии в живота си, които никому не можете да изкажете. Лекар трябва. Ако ти си един фалирал търговец и изкажеш положението си на друг търговец, твой противник, нищо няма да остане от теб. Но ако го изкажеш на един твой приятел, който те обича, който може да влезе в положението ти, той ще ти даде един съвет, чрез който ще се освободиш от затруднението си. И Писанието казва: възложете товара си само на Господа. Ти можеш да възложиш товара си само на този, който те обича, и на този, когото обичаш. Щом го обичаш, като се свържеш с него, той ще поеме товара ти. Пък ако той не те обича и ти не го обичаш, няма да приеме товара ти. Сега мъглата около нас показва, че тази година светът ще премине през големи мъчноти. Светските хора ще бъдат обвити в много гъста мъгла, която те трябва да преодолеят. Това ще бъде през цялата година, но на най-високото място ще има топлина. Много сили ще има там. В мъглите има сили. Каквото и да дойде, вие не се бойте. Ще бъдете смели и решителни. Вие носите една свещена идея. И 10 пъти да ви турят в огъня, не се бойте, няма да изгорите. Ще бъдете като Данаила, който туриха в рова на лъвовете. Изядоха ли го лъвовете? Ще бъдете като тримата момци в огнената пещ. Изгоряха ли те? Ще бъдете като Христа на кръста. Умря ли той? Остана ли в гроба? Колко светии заравят в земята и после ги няма там. Нито земята ги държи, ни затвор ги държи. Един англичанин в Англия бил запознат с Всемирното бяло братство, с познанията на йога, но не бил приятен на правителството, поради което го затварят да си върви в своя път. Не мислете, че можете да ме затворите. В тази вяра е силата и поставят стража да го пази. Като отиват сутринта в затвора, виждат, че го няма там. Олавят го втори път, затварят го пак и поставят 10 души стражари да го пазят, но пак изчезва. Най-после той им написва едно писмо: вие не можете да ме затворите. Оставете ме и си вървете по вашия път. Аз не съм против законите, но и аз имам известни права,
срещу които трябва да оставите да си вървя в своя път. Срещу които трябва да ме оставите на този човек. Той може да изпитате и вие, но се изисква вяра. Могат да ви затварят колкото си искат, но Господ ще ви избави от затвора. Там е красивото в света. Ако някой от вас би имал тази опитност да го затворят, 10 души стражи да го пазят, пак ще излезе навън и ще се чувства свободен, господар на положението си. И вие имате вяра, но колко още трябва, докато се усили тази вяра? Имате знание, но колко още трябва да се придобива? Имате добродетели, но тези добродетели трябва още много да се разработват. Мъдростта ви, правдата ви, милостта ви, всички тези добродетели във вас трябва да се усилват и могат да се усилват. Вие имате всичката възможност да усилвате тия добродетели. И тъй на тия от вас, които ме слушате сега, няма да говоря върху някаква философия, защото на мусала не може да се разглежда никаква философия, но ще ви дам няколко практически точки за приложение. Мусала е място само за опити. Сега трябва да ви оставя тук, на върха, поне 1 час да си полегнете, през което време ще научите 3 пъти повече, отколкото да ви държа една беседа. Като слезете долу, първото нещо, което ви предстои, е да направите следния опит. Концентрирайте ума си нагоре към Бога и кажете: Господи, понеже вървим по този път и искаме да Ти служим, нека дойде тази малка топлинка у нас да я почувстваме. Аз съм готов да нося своите страдания, но дай ми тази малка топлинка да я почувствам. Не искайте от Господа големи работи. Вие искате от Господа все големи работи, затова изгубвате и малките, а трябва да искате малкото. Тази малка топлинка, като дойде, тя ще внесе новото в живота ви. Закон е: като искаш от Бога, искай тази малка топлинка. Това е първият опит, първото условие. Тогава, като почувстваш топлинката, ще кажеш. И като кажеш тъй, в ума ти ще блесне една малка светлинка. Ти ще забележиш в центъра на мозъка си тази белезникава светлинка. Малка ще бъде тази светлинка, като топлийка. Така ще имате 2 възможности – топлината и светлината. Тогава вече ще започнете с живота. Топлината реагира върху живота, а светлината върху химията, върху религията. Вие ще станете смели и решителни. Та като ставате сутрин, 2 неща ще искате от Господа. Сега вие, като прилагате един метод, втори, трети, най-после като се намерите в мъчнотия, ще кажете: Господи, дай ми малката топлинка, дай ми малката светлинка. Като я почувствате, ще кажете: Господи, да бъде всичко за Твоята слава. Пък като дойдат мъчноти и страдания, пак ще кажете: Господи, пак да бъде за Твоята слава. За всичко, което става в живота ви, ще кажете: За славата Божия. Това ще бъде печалбата ви от мусала. И ако ви питат какво ви казаха на мусала, ще кажете: това е резюмето от всичко онова, което ви говорих на мусала. Всичко да бъде за славата Божия. Ние учим сега за най-малката топлинка, която съществува в нас, и за най-малката светлинка, която може да се прояви в нас. Топлина и светлина. И сега за цялата година ще знаете: всичко става за слава Божия. Идущата година, като дойдем тук, ще ви питам: я ми покажете вашата малка топлинка и вашата малка светлинка. Наслаждавахме се на присъствието ви в днешното между учителя и учениците. Моля, останете на линия за светът на животните, нашите събратя,
Веднага след важните новини, тук по Supreme Master Television. Нека божествени благословии се изсипят над вас и любимите ви същества. We enjoyed your company for today's Between Master and Disciples. Please stay tuned for Animal World, Our Co-Inhabitants, up next right after Noteworthy News, here on Supreme Master Television. May divine blessings grace you and your loved ones.